Говори, бай, братър! Един дол, Старс! Веднага на бунището за отпадъчни звезди да се търкулят у най-фресливата комсомолка Петя Пуклива и врачанския подарин Емил Каменов! Значи, нема да ми казваш, че съм от Враца. Оти, аз съм от Монтана. Оти, ще те удара, ще те мана и ще пребия. Ще те мана от този свят. Ей, ей, бутур такъв! Да мислиш, че ме интересува от кой северозападнал град точно се пръкнал, бе? Чуфек, ниджей да надигаш много-много! Чаш сляза и тъй ще плющя! Бай, брадър, здравей, само че трябва да знаеш, че аз пия лекарства за аритмия, мъждене, ишия, сломбаго, заушка, цистит, киста, мигрена, кокоши трън на лявото око, червен вятър, синия пъпка, подагра, едра, дребна шарка, имам и простата, която алармира и не мога да спия, бай, брадър, така че не мога много време да издържа на тост от мен, нали разбираш, моля се. Ма голема развалина се оказа има. Направо викайте ли най-ка или бърза помощ, аз знам, че моите фенове ще се активизират. Бале, шо не я оставиш един ден тук да видим, нали няма да се скърши тази пустата да гледа? Тей, чакът знаеш много-много, плям паво, ще сидиш и ще пазиш тая кукумявка, да вземи наистина да фърли топа. И за да ви още по-голяма мъката, ще си издокарани сейте с дрехи пието употреба. Какво? Какво е това? Какво е това? И кой гледаш ти дрехи като колорадски бръмбър чипс, бе, да му майка, да му като некои по-бълър има стане с това да те мъж дръмуляко да те му овцата смотана. Срещу този човек нямам лекарство, разбираш ли аз? Как ще живее сега? И сега умрям, бай, брадър. Значи, понеже много ми скапах ти настроението, искам и страната певица да ми изпищи най-известната си песен. Пищене, почни! О, баба ми е фаталната жена, просто о, жена на всички времена. Абе, мани, та песен е Мони Писемания, бе, мани, мани. Абе, от толкова песни по земята, па се за та песен ви се фана, бе, да му мъж дремулюко смешен, да му... Моля те, моля те, бай, брадо. Умолявам те, човече, свършиха ми хапчетата. Вика и линейка, готово мъртва съм. Не мога повече! Не ми казвай! С нея съм спечелила над 42 конкурса, бай, брадър. Един път в полски трамвай, даже когато бях жури... Ще фана и тебе, и баба ти, и ще ви отрепа и двете, не ме прекъсвай, имаше прецедент. От 12 явили се, 17 изпълниха моето парче, което е... Ама млъкни, ма, млъкни, ма! Леле, абе, ти стръпнах от това, бе, леле, дайте малко някаква сръбска музика, бе, млъкни се с това такова, бе! Значи, гледай се как... Как ще си? Ще изведа чорапа без да си свалям обушата. Гледай сега. Как? И ти за... Ти си голям, и ти затъквам до гърлото ти на чорапа с цялата естрада да... Пане да манете тая естрада, бе! Абе, пушите! Бойокнева! Спри с тец хапови, ма! Кукумявко! Нали, риза? От турски са пуши, заприличаш, ма! Начо отсъклила са, като апортирала гугутка! Аз като не пея, мъжденето ми се засилва. Сърцето ми бие в ритъма на моята музика. Затова не трябва да спирам да пея. Баба ми е фаталната жена. Просто жена на всички времена. Дано ла-па-па-па-па-па. Просто жена на всички. Ей, мане, мане! Напукха ми с стъклата и пичите от вас бе! Рециклираните съзвездия! Наче, отивам да ми слагат четвъртото пънч!